Затвори очите си и слушай гласа ми. Вдишай дълбоко и издишай цялото напрежение, което е в теб. Отпусни се, имам нещо да ти кажа. Искам да знаеш, че ти наистина носиш безгранична сила в себе си, въпреки че най-вероятно ти е писнало да бъдеш силен. Знам, че искаш най-накрая някой да се погрижи за теб, така както ти винаги се грижиш за всички. Но нали знаеш, че големите битки се печелят от силните войни, не от слабите. Затова, ако скоро не са ти го казвали, искам да ти го кажа аз. Гордея се с теб. Гордея се, че запази чистотата на духа си въпреки обстоятелствата. Гордея се, че минаваш през тежките битки без оплакване, без драми и без да въвличаш други в тях. Знам, че е трудно. Знам, че понякога искаш да крещиш от безсилие. Знам за всичко. Знам, че наистина ти е писнало и си мислиш, че не можеш повече. Но въпреки това ти продължаваш да се бориш, продължаваш да растеш. Гордея се с теб. Гордея се, че запази светлината в сърцето си. Гордея се, че въпреки всичко ти не спираш да огряваш с нея другите. Повярвай ми, това не всеки може да го направи. И ти си наистина ценен и специален. Гордея се с теб.